множество с онази любов, без която никак не може. Не е лесно, не е лесно у дома да се връщаш бездомен. Спи булеварда след дългия ден, спят уморени тротуарите пусти, под ръка аз вървя с подранилата зима и събира своите чувства. И все по-далече, и все по-назад стъпки остават зад мене. Знай Христо во веки веков. Амин. С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За Божият раб Пламен и за Божият рабиня Пенка, които сега се обручават един с друг, и за спасението им на Господа да се помолим. Тихо сега. Господи, помилуй, за да им си изпрати съвършена и мирна любов и помощ, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да получат благословение за непорочен живот и съжителство, Господу да се помолим. Господи, помилуй, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във вечни векове. Амин. Боже вечни, който си събрал в едно разделените и си наредил да бъде неразривна връзката на любовта, който си благословил Исака и Ревека и си ги направил наследници на Твоето обещание, Ти сам благослови и тия свои раби, Пламен и Пенка, опътвайки ги във всяко добро дело. Господи Боже наш, който измежду народите си предобручил чистата девица църквата, благослови това обручение и съедини и запази тези свои раби в мир и единомислие, защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Обручава се Божият раб Пламен, Божията рабиня Пенка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божият раб Пламен за Божията рабиня Пенка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божият раб Пламен за Божията рабиня Пенка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Моля да целунеш пръста. Така. Хвали с другата ръка също. Не го слагай до края, нека така да стои, защото комата сега ще ги размени. Така, благодаря ти. Много ти благодаря. Застани където обичаш, където желаеш. Обручава се Божият рабиня Пенка за Божият раб Пламен, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божият рабиня Пенка за Божият раб Пламен, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божият рабиня Пенка за Божият раб Пламен, в името на Отца и
наклон с лице към тях. Вземете с дясната ръка пръстена на Пламен. Той ще го така, стойте така. Дайте лявата ръка, вземете пръстена на Пенка, изведете ги, кръстосайте си ръцете и докоснете пръстите им. Още веднъж. Още веднъж. И сега можете да ги сложите до края. Да ти помогна. Става ли? Наред ли? Благодаря. Заповядайте. Чудесно. Благодаря. Сега моля да ме следвате, да? Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, и присно и во веки веков. Моля да целуни Евангелие. С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За Божиите раби Пламен и Пенка, които се съчетават за брачно общуване и за спасението им, та да бъде благословен този брак, както Оля в Кана Галилейска, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да им се даде целомъдрие плод от отрова за полза, та да имат радостта да видят синове и дъщери, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да им се дарят добри чеда и да прекарат безукорен живот, да се даде на тях и на нас всичко, което просим за спасение, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги във вечни векове. Амин. Господу помолим ся. Господи, помилуй. Благословен си, Господи Боже наш, свещенодейцу на таинствени и законодателю на телесния, пазителю на нетлението, разпоредителю на житейските блага, който в началото си създал човека и си го поставил като цар на творението и си рекал: не е добре за човека да е сам, да му сътворим помощник нему подобен. И като си взел едно от ребрата му, създал си жена, за която Адам, като я видял, рекал: ето това е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото е взета от мъжа си, защото ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. И сега, Владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат над тия Твои раби, Пламен и Пенка, и дай на тая рабиня във всичко да се покорява на мъжа и на тоя си раб да бъде глава на жената, та да преживеят според волята Ти. Благослови, Господи Боже наш, както си благословил Авраам и Сара.
Моисея и Сетфора. Благослови ни, Господи Боже наш, както си благословил Йоакима и Анна, Захария и Елисавета. Иона в китовата отрова, спомени, Господи Боже наш, както си споменал Еноха, Сима и Илия. Спомени ни, Господи Боже наш, както си споменал светите си 40 мъченици, като си им изпратил от небето венци. Спомени, Господи Боже наш, и отхранилите ги родители, защото родителските молитви закрепяват основите на домовете. Спомени, Господи Боже наш, рабите си младоженци, които са се събрали за тая радост. Спомени, Господи Боже наш, раба си Пламен и рабинята си Пенка, и ги благослови. Амин. Дай им плод на отробата добри чеда, душевно и телесно съгласие. Възвиси ги като кедрите на Ливан, като лоза доброклонеста, даруй им класено семе, да като имат всичко достатъчно, да дават изобилно за всяко добро и благоугодно на Тебе дело. И нека видят синове на синовете си, като маслинени клони около трапезата си, и като благоугодят пред Тебе, да просветнат като светила на небе, в Тебе, Господа нашего, комуто подобава всяка слава, власт, чест и поклонение, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Моля сега кумовете да държат свещите. Извинявайте, че говоря, но аз имам деца по-големи от вас. Твоята дясна ръка да е на Пламен и се кланете така, както се клаца ръката. Мога да се пускате, да? Господу помолим се, Боже свети, който си създал от пръст човека и от реброто му сетне си направил жена и си я съединил с него за помощник нему подобен, защото така е било угодно на Твоето величие, да не бъде човек сам на земята. И сега, Владико Господи Боже наш, сам Ти простри ръката си от Твоето свято жилище и съчетай раба си Пламен с рабинята си Пенка, защото от Тебе се съчетават мъж и жена. Съедини ги в съгласие, венчай ги да бъдат една плът, дай им плод от отроба и да добият добри чеда, защото Твоя е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Моля да не се пускате, да? Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божият раб Пламен с Божията рабиня Пенка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божият раб Пламен с Божията рабиня Пенка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божият раб Пламен с Божията рабиня Пенка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Моля да
Во имя Отца и Сина и Святаго Духа, амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Во имя Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Венчава се Божията рабиня Пенка с Божия раб Пламен, в името на Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Венчава се Божията рабиня Пенка с Божия раб Пламен, в името на Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Венчава се Божията рабиня Пенка с Божия раб Пламен, в името на Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Моля да целунеш това. Ще ми разрешиш ли? Няма да погледнем прическата ми сега. Само да направим. Имате наистина царствен вид. Така, моля кума да даде свеща на своята мила съпруга и да дойде отпред при мен. Така, както гледа съпругата и това с дясната ръка пръстена на Пламен, с лявата пръстена на Пенка, вие ще вземете с дясната ръка короната на Пламен, ще вдигнете нагоре с лявата на Пенка и ще ги размениме. Ще ви помагаме се. Само доближите леко глави. Достатъчно. Чудесно. Чудесно. Добре. Служете ме Пламен. Моля ти да си сложиш короната, да ти е по-комфортно. Да. Само тук малко коса. Чудесно. Благодаря. Така, клонете се пак сега. Господи Боже наш, славу и честию венчая. Господи Боже наш, славу и честию венчая. Господи Боже наш, славу и честию венчая. Вонне мир всем, противен глас осви, и възложи на главите им венци от драгоценни камъни, искаха живот от Тебе и им даде. Ти положи, благослови навеки, развесели ги с радостта на лицето си. Премудрост ще се чете из посланието на светия апостол Павел до Ефесяните. Да внимаваме. Братя, благодарете винаги за всичко на Господа Исуса Христа, като се покорявате един други в страх Божий. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, както на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, и Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, мъже, обичайте жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водната баня чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, която няма петно или порок или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Тъй са длъжни мъжете да обичат жените си,
както телата си. Който обича жена си, себе си обича, защото никой никога не е мразил плътта си, а я храни и съгрява, както и Господ църквата, понеже ние сме членове на тялото му, от плътта му и от костите му. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. Тази тайна е велика, но аз говоря за Христа и за църквата. Тъй всеки един от вас така да обича жена си, както обича себе си, а жената да почита мъжа